Аз съм Анджи, не знам защо долу е пише Георгиева, но също начин. Добре, днес ще плетем пръстенче от ластици. Малко би трябвало да ви покажа готовия модел, но сега да ви кажа какво ще ви трябва. Такъв стан. Голям, на който да плетете. Кулкичка, такава кулкичка да работите с нея. Кука за захващане. И ластички, каквито и да са. Добре, да започваме. По-скоро така да застана, за да ми е по-лесно да снимам. Така, да видим. Така, слагаме стана на вас, както ви удобно, но не така. Добре. Още е по-надолу. От тук започваме, моля. Така, какъв цвят да избера? Добре. Слагаме едно ластиче на първото стълбче. Още едно по същия начин. Така. Взимаме още две ластички. Така. Слагате едно настрани. И още едно настрани. Така. Едно нагоре. И още едно нагоре. Сега ще ви трябват още 4 ластички. Само 4. Ластички. Не знам защо свикнах да казвам ластички. Така. Слагаме на тук едно и го пибираме надолу. Тоест го смъкваме надолу. Смъкваме всички, после да ни е по-лесно. Така. Да видим. Слагаме едно на тук. И после още едно на тук. Изберете си какъв цвят няма значение какъв цвят вие ще използвате. Но аз сега взимам розови. Така. И слагам така. Взимаме два розови. И слагаме тук. По този начин. После взимаме още две. Това го смъквам надолу от тази страна, за да ми е по-лесно. Така. Слагаме тук. Слагаме тук. И така, докато не стигнем до тук. Може да спрете видеото. Извинете, ако съм малко бърза. Ако съм достатъчно, че вие да можете да работите, ще се радвам. Извинете, ако чувате този шум. Просто съседите отгоре ремонтират. Нанасят се. Другия път ще снимам с приятели. Ако успея. Ще видя. И да не успея. И взимат последното тук. Така. Сега. Взимаме
имате тук най-долното, където сме го сложили. И от тази страна, където вече са назад. Взимаме това, където е било тук. Извинете, ако не виждате. Не се надявам да виждате. Другия път коментирайте, за да разберат. Другия път да видя дали ще съм по-внимателна. Ако смъкваме надолу, взимаме едно ластиче, кръстосваме и слагаме на двата пръста. Така. После го слагаме тук. И започваме да изваждам. Ще ви го смъкна по-надолу, за да виждате. Така. Мушкам през това. Не взимаме най-долното, а най-горното. Това, където сме го сложили преди малко. И го връщаме на тук. Ако сте направили грешката, моля започнете от начало, защото няма да ви се получи нищо. И аз така бях бърза и не направих. И така. Да видя, добре. На тук. Тук едно ли съм? Опси. А не биваше да се случва при мен. Опси. Извинете, ще започна от начало, ако успея. Тоест само те ги махам вече. Това ще го върна на тук. Само да извадя глупавото ластиче. Ще успея. Успях. Добре. Някой може да не се случи нещо подобно като на моето, де. Но, извинете. Съседите стават все по-шумни и по-шумни. И не вярвам, че това са съседи. Толкова са шумни. Не стават и няма да им дадат най-добри съседи награда. Така. Това го казах на глас. И да видим. И последно. Тук. И вие видяхте как точно се прави. Ура! Спряха! Слагаме го и изваждаме най-горното. Вие видяхте. Ето, мушкаме, ама не надолу. А хващаме те две най-горни. Горни, да не се объркате с долни и да разбъркате. Объркане, избъркане. Става. Но така. Да видим. Тук ще взема притиска, може да е грешно. Успя. На тук. На тук. И последна стъпка. На тук. Ето. Сега. Боже. Сега в тази бързина да го правя, сбърках. Така. Това трябваше да го
Да, точно. Извинете, обърках се и аз за втори път. Така. Сега взимаме това и слагаме тук горе. Така. После мушкаме надолу и изваждаме долния син ластик, който не знам на вас на къде ви води, но така, мисля, че знаете тази. Няма да се справя за това, ще ми трябва малко помощ от ръката. Добре, хванала го, само да се надявам, че няма да скъса, не се. Извинете, ето, изваждаме го от най-отдолу и слагам. Ще се скъса. Като не се надявам да се скъса. Готово. После взимаме най-долното. Местим най-долното синьо. На вас какъвто цвят вие извинете, ако на синьо. Опс, изпуснах го и слагам. И от тази страна по същия начин. Ема пръстена пост накрая ви хареса. Имам готов модел но имам но не знам къде съм го сложила. Сигурно в чантата с плетени неща. И на нова година ще има томбола. Ето всичко изплетено до сега. Не искам да разкривам тайната. Ето. Изплетохме го. Така. И захващаме с куката. Не. Боже мой. Омага, някои хора го наричат, но боже мой. Така. Слагам го, защото го изпусна. Но така. Готово. Така да видим. Ето и вече започваме да го махаме. Само от тази страна го оставете. И пръстенчето ни е готово. Така, изваждаме. Взимаме последното. Една кукичка взимаме също така. И от другата страна също така захващаме. И сме готови. Ето го пръстенчето, което толкова правихме. И вече сме готови. Дано ви хареса видеото. Така. И няма да казвам изненадата за след няколко месеца. Няма да е месеца, а по-скоро седмица. Чао!